имаше една дама, майка на ученик, която много интересно беше написала във Фейсбук. Вас ще бъде ли хубаво, ако има класация на родителите в класа, кой е най-добър родител? Или има класация, кой е най-добър комшия във вашия блог? Да, и тя е възмутена, защото вика в школа го има това нещо. И аз сега слушам дали да я пиша на тая жена, госпожо. Вие вече сте в класациите, за които говорите, че уж ги няма. Всеки един човек, който ви е комшия, ви е класирал. Най-големият ми проблем като маркетолог винаги е било, че когато маркетинг е успешен, вече спираме да наричаме маркетинг. И поради тази причина, обикновено дисциплината в университетите маркетинг, не сама по себе си, тя е или маркетинг и продажби, или маркетинг и комуникации, или маркетинг и менеджмент, ако сте се белязали. И това е така, защото маркетологът е онзи неудобен човек, който отива и казва, има неща, от които трябва да се страхуваме. Това предполага, че трябва да се правят някакви неща, свързани с менеджмент, продажби и комуникации. Има един друг проблем. Е този огромен проблем, който всъщност може да сте го видели на много места да го казват мои колеги. Че хората могат да не мислят така, както се чувстват или както усещат нещата. Могат да не казват това, което си мислят и могат да не правят това, което казват. Данните, които събираме за клиента, са много важни, защото ни дават отговор на поне три въпроса, които са изключително фундаментални за да се движим бизнеса. Въпросът е кой, къде и колко. Кой е човека, къде се намира, колко му е оборота, примерно, или колко е готов да плати. Други въпроси, искаме ли да имаме отговорите на тях или това не е достатъчно за да. Къде, кога, добре, супер, други въпроси. Как? Какво, добре. Защо? Добре, ето аз ги така. Да, тези въпроси са важни и наистина проблемът е, че данните, с които разполагаме, не дават отговор най-често на тези въпроси. Защо, според вас? Защото това е най-големият проблем на данните, с които разполагате към момента. Знанията за клиента, с които разполагате към момента. Най-големият проблем на тези данни, на тези знания, кой е? Въпрос за 1 милион лева. Ако не са споделени правилно. Че не са споделени? Добре, това може да е проблем. Не ги използваме правилно. Че не се използват правилно, това също може да е проблем. Супер. Че клиента може някои неща да се... Добре, да, може да се променя. Особено в едни такива времена, нали? Да, кажете. Клиента може някои проблеми да не ги осъзнава въобще. Супер, супер, супер. Да, да, да. Вижте колко много идеи всъщност. Защо тези данни имат проблем. Но най-големият проблем, който всъщност отговаря на всичко, което казахте. И това влиза в най-големия проблем. Точно така възприятията на клиента. Те са променливи, те са пластични. И това влиза в най-големия проблем, който е... Ще трябва да застане срещу нас и да ни каже какъв е проблема. Супер! Много сме близко до намирането на най-големия проблем. Ще запазим нещата така. Трябва да отидем сега при него и да говорим с него и да ни каже по дяволите какъв му е проблема. Да, много сме близко, аз за това ви спрях. Благодаря ви. Най-големият проблем на данните, които имаме е, че са в миналото. Те идват от миналото. А пък, като залагаме KPIs, те са за бъдещето. Нали така? Да. Над кое ще се фокусираме? Данните, които имаме или данните, които имаме нужда? Всички данни. Супер, супер, страхотно. Да, на всички данни. И на данните, които имаме, и на данните, от които имаме нужда. Аз сега тук ще ви покажа едни данни, защото все пак съм дошъл и да се простикам. Елно и детенци там отзаде, моя син, с червените слушалки. Вижте сега, гледайте, това е от снощи. На първо място в паралелката, пето място във випуска и 81-во място в училището. Браво! Ето данни, над които мога да се фокусирам. Мога ли да кажа, че това дете ще бъде успешно? Не мога да кажа. Сега, ако сложа още малко данни, имам малко повече контекст, нали така? Ето, слагам се и това. Успехът му е 5,78. Ето, сигурно, училището не е много читано. Защото иначе ще да бъде 6,00. Има 11 отзива също. Така, вижте друга цифричка. Сега тези отзиви какви са? Хубави ли са или лоши? Не е ясно. Освен това, те не влизат в мястото, в
паралелката. Тоест, оказва се, че тези данни на практика не хващат цялата картинка. Имаше една дама, майка на ученик, която много интересно беше написала във Фейсбук. Вас ще бъде ли хубаво, ако има класация на родителите в класа, кой е най-добър родител? Или има класация, кой е най-добър комшия във вашия блог? Да, и тя е възмутена, защото вика в школа го има това нещо. И аз сега слушам дали да я пиша на тая жена, госпожо, вие вече сте в класациите, за които говорите, че уж ги няма. Всеки един човек, който ви е комшия, ви е класирал. По същия начин и като родител всеки ви е класирал, защото това е нещо, което ние най-добре умеем. Да се подреждаме нещата, мозъците не работят страхотно по този начин. И аз много ще искам да се фокусирам на това, как клиентите ще ни класират, как в тяхното съзнание ние не просто да сме, аз нещо да сме на първо място, искам да сме през цялото време в класацията. Разбирате ли? И другото важно нещо е да не съм на последните места, защото това означава голям крак. Нали знаете тези задачи, дето там от първи клас ги дават? Едната кола тръгнала от точка А, с еди каква си скоро се движила и трябва да стигне точка Б, която е еди колко си километра. За колко време ще стигне колата? Нали? И друга кола и тя тръгнала с друга скорост, пак до същото място, по същия път, за колко време ще стигне. Нали? И какво казваме? Ние ще взимаме едната данна, взимаме другата данна, правим ги в уравнение и намираме трета данна. Нали? На практика е много готино това, защото ни дава един единствен отговор и ние сме възпитани години наред, че отговорът е един. Като имаме две числа, отговорът е един. Всъщност тази кола може да спука гума, може да попадне в задръстване. На практика в един момент си казваме, добре де, имам данна едно, данна две, излезем и данна три, обаче в реалния живот не се получават така нещата. Верният отговор не е само един. И затова ние искаме да разберем и отговорите на въпросите, защо и как. Искам да му разбера поведението. Искам да направя анализ на поведението. Има още един много важен въпрос. Когато говорим за опит, хипотезите на база на опит и на база предположения следва да бъдат доказани. Това е много важно тук, че на въпросите защо и как ние ги използваме, за да съставяме хипотези. Защото не можем да сме убедени напълно и шансът да генерализираме клиентите като една голяма група е огромен. Много е важно, когато вие обсъждате продажбите в компанията, да правите регулярни брейнсторминги, свързани с хипотезите около защо и как. Това е много важно. Това работи. И отделянето на това време е работещо, ефективно и полезно за всички. Когато се направят хипотези, всеки департамент, маркетинг, комуникации, менеджмент, продажби, ще може да оформи някакъв вид тестове. След това се прави анализ на поведението и се търси повече възможности за продажби. Това винаги увеличава продажби. Това мога да го докажа с хиляди примери, които в моята практика има. Сега идваме до третото нещо. То дава отговор на въпроса какво ако. Когато един екип прави брейнсторминг върху какво ако, той има повече хипотези тук и след това събира повече данни тук. И тогава имаме по-голяма успеваемост. Това са трите неща. Данните, които имаме, поведенческите анализи и чертаяне на бъдещи сценарии, да го наречем, или креативно мислене. Това са три от четирите елемента за успешни маркетинг. Знаете ли кой е четвъртият елемент? Добре, но преди да го направим, има нещо, което може да ни спре. Дали аз съм се обръстил уважение? Абсолютно, като екип, но като екип вътрешно. Като екип вътрешно, всеки трябва да стане за това, което сме решили. Да, абсолютно.